Минали през грим? Не, аз не се гримирам, не съм момиче. Това е телевизионна, господин премиер. Модерно да се гримирам. Аз също се гримирам, па не съм момиче. Добро утро, много ми е приятно. Да. Там се почва. Тека на път, извинявам се. Да. Глътни корема малко така да сме по-стройни. Тази година Бойко Борисов подобри собствените си рекорди по метри отрязани лентички. Сега дразни Станишева. Не е лесно и тази работа. Ето да сложиш в месовата от Тел Авив. Цяла година премиерът се къпеше в народната любов. Як мъж, аз такива мъже харесвам. Харесвам го, и мама го харесва, и защо всички го харесват. Нали? Да. Тя го казва име малко. Ама не е доста. И въпреки всичко министър-председателят не завършва годината като пълен отличник. Оказа се, че не всички му имат страх. Депутатка от ГЕРБ се осмели да пише единствената петица в премиерския бележник. Как реагира той на вашето признание? Ами, честно да ви кажа, той много се зарадва. Просто ме целуна и каза благодаря. Вашата лична оценка, За мен ли? Да. Отличник как? Истинският голям ужас на премиера обаче носи къса пола и високи токчета. Червените фурии Корнелия Нинова и Мая Манолова. Колега Станишев, ако мога да ми ги разпределяте една по една, така просто ще бъда изключително благодарен. Това тук, в което се намирате, е парламента на републиката. Това не е футболното игрище в Банкя, дето докато с едната ръка ритате мач, с другата ядете филия с мас. Що не излезете отвън да се разберем като мъже? Говорихте ли си по-мъжки с Корнелия Нинова? Не виждам основание госпожа Нинова да се подиграва да бедното ми детство. И да, играех с късани гуменки и ядох и ядях филия с мас. Тази година премиера стана на 52. Тук метеме винаги да е чисто за бате Бойко Борисов. Щом има рожден ден до вечера, ще се напия. За негово здраве. Цяло Банкя ликуваше, Мая Манолова обаче не празнуваше. Парламентарната група на ГЕРБ ви подари за рождения ден финансиране на идеен проект за инфраструктурен обект в Банкя. Това са техните пари, бе, госпожа Манолова. Ако искат, че ми купат кон, мамул, магаре. Годината бе силна за премиера и в спортно отношение. До там, че стана футболист на годината. Мнозина съжалиха, че се отказа от титлата, но поне се разбра къде се поставя сам премиера в футболната стълбица. Станете ли футболист на годината? Ще се оттеглите. Аз съм си. Дали ще е Гонзо, дали ще е Любо Пене, пък Бербатов, Бадема, Благо Георгиев. Доста силен отбор. Няма някой, с който да не сме се сритали здраво. Бойко Борисов все още не е забравил и как се ръководят полицейски операции. Доказа го напролет, когато се затвори в хола на сливанско семейство, за да реши лично заложническата криза в местна банка. А като една съвременна баба Илийца, стопанката се погрижи премиера да се чувства като у дома си. Правихте ли пържени филийки, например? Не съм правила пържени филийки. Правих тостерчета, за което господин Борисов е казал, че са много хубави. И го приканвам, ако иска да иде още тостерчета, даже и господин Цветан, и Калин, и всички останали, които ми бяха на гости, ще им направя още. Но преди да стигне до Сливен, Бойко Борисов мина през Япония, където едва ли скоро ще забравят гостуването на нашия премиер. Са рибата ли снимаш или мен? Кой от двете кажи да ви знам? След 5 дни в Япония, Бойко Борисов вече може да брои на японски. Ични Санши Гору. Знае и как е министър-председател на японски. Шушо. И накрая, какво желая премиера да се случи на България по време на неговото управление? В следващите години да произвеждаме много храни и вода за света.